Корка, ти искаш и бомбонг? Да, еми не. Ае, лапвай. А, роди се Москов! Леле, много бързо ги изглюпваш. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Among Us. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно геране! Аз си прото. Аз съм бомбър. И мога да мултикилвам. Така... Плантвам. Да не остане някой. 3, 2, 1. Гръмна ли? Май гръмна, ма не уби никой. Та му се не види. 30 секунди имам. Така... Пълниме това. Той ще бъде доста интересно. Мога и да убивам, ако искам. Но с бомбата мога да убивам по няколко човека. Добре. Кабе! Добре, бургера. Корка. Виж го колко е, ще че най-после го убил. Виж го колко ще стук, че най-после го убил да не говори. Корка обаче е много красива, е, виж я. Ето да беше убил... Кака Корка? Корк, Корк, какво стана? Той не знае да говори, милия! Бля, пропиш пада пред мене, заклел се, брат. И не го видя, нали? Не бе, брат, буквално, в смисъл, падна пред мене и е само телепорт на кила, брат. Не съм натискал нищо. О, значи си, айде, изи. А, не, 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 повече не репортвам. Буквално падна пред мене пича, аз бях там, където се сканираш медбе или какво е. Където се сканирате, сетихте се. И докато падне трупа, вече беше такова, беше се репортнал кила някакси без да го цъкам аз. Сам, вау. Буквално смисъл не съм цъкал бутона аз. Това на скенер, кой друг беше там? Йоле, така, тролло. Това означава, че... Чото аз друг човек не съм видял. Мисля, че има така роля. Единствената опция е, ако шерифа направи кила и тогава шерифа ауторепортва. Или ветеран, не знам какво прави ветерана. Не, ветерана не ауторепортва, нали бях? Еми, ама аз не се... Ама... Или има невидим импостер, който е убил и репортнал. Ема нали колко е репортнал? На мене е репортнал от мене. Да, ще да изпиш, че е репортнал друг. Тук има две опции според мен. Или Корка лъже, или е шериф. Не знам. Лъже. Чакай, ако... Ако искате, ма кикнете и после... Не. Не знам какво да ви кажа друго. Чакай, ама то, ако е шериф, в момента не може ли импостъра да го гесне, ако е той наистина шерифа? Да, ако импостъра е сигурен, че Корка е шериф. Шериф наистина? Ако той е шериф и е убил бургера, значи той е убил импостър. Ага. Шерифът, в принцип, е Крилме, така че то не трябва да ни бърка дали е шериф или не. Добре, да те скипнем, така не че им само един кил. Да. Да, ние 5 човека бяхме в бойлера там. Аз ви казвам, какво видях с вас, legit ви казвам, какво видях, брат. Добре. А как си го видял и си... Брат, буквално пред вратата стоя и докато тя на вратата, вратлета вече беше паднал и буквално докато... Даже не съм се замислял да репортна се още, брат. Исках да видя дали има някой наоколо и той хила се репортна сам, брат. Mm-hmm. What the fuck? Може просто... да има невидими после, който да е убил и репортна. Ако беше репортнал невидимия, щеш да е върху него от това. Да, репортна. А добре, кой къде е? Чайте, преди да скипнем всички, кой не е скипнал? Момент, че преди да скипнеш... Значи някой човека бяхме в бойлер. Това бяхме аз, Вацето, Еляса. И Еляса. Четирима, майка. Аз остана горе. Добре. Така, леле, още 40 секунди, брат! Защо? Много време. Добре, дайте да ги позабавим с това. Тъкмо ще имам бомба, ще спра тока. От
Отиваме нагоре. Айде да го оправим. Здравей. Здрасти, Фокс. Не, разкари си, имам бомба. Моля ви се да бъдете тук някого човека. Няма никой, братче. Тука няма... Къде са всички, бе? Я да видим. Здравей, Запула. Фо 2. Ей, сега мисля, че е перфектният момент да спрем тока и да заложа бомба. Не знам по къде. Да, ще ми задаваш ли въпроси или ще задаваме ние въпроси? Това е моят въпрос. Ми задай си смисъл, ти просто следеше над него. Не знам, да, те бяха двама. Ами, добре. Корка и кой беше другия? Москов? Корка и Москов бяха в камери. Другия беше вътре в камери. Другия беше вътре в стаята. И двамата бяха мъртви, да. Ами, добре. Кой къде е? Добре, можеш чисти ангел. Аз мога да изчистя Запула. Добре. И може би Елчо, и може би Елчо. Бойлерун съм аз. Да, мога. Мога да потвърдя, че двама са долу в лявата част, защото с Запула буквално преди малко бяхме на. В лявата част. С Фрото. И има два трупа в камери. Ама той каза долу в лявата, бе. Да, долу в лявата. Еми, там е бил Фрото и кой още? Аз бях там. Да, Елчо беше на Weapons и не знам на къде е тръгнал, предполагам на там. Фрото и Елчо заедно ли стояхте? Има ли шанс някой от вас двамата да е върнал? Преди да дойда към тебе, към труповете, го видях него. Да. Добре. Дабо кил лес? Дабо е, да. Просто единия труп е малко по-надолу в камери, а другия беше точно пред камери. Той беше го панал единия, стоеше над него. Аха, Фокс. Ама, какво ще ти кажа? Убих и двамата! Еми, ти май го каза, не знам. Бич, вотни ме и да видиш. Ей, айде. Ей, чакай, спри. Не, спри. Го вътвайте. Не. Готю е. 20 секунди, 20 секунди. Добре, изчакайте. Последно. А, готи спи. Аз нямам какво да ви кажа, аз нямам оправдание. Просто видео ще ти скипваме, да я знам. Кръвта ти е по... Арабина е. Не, вярвайте ми! Кръвта ти е по ножа! Кръвта ти е по ножа! Обещай да те накажа, Фокс. Корка беше у импостър, само да кажа, аз не репортнах други... Добре, няма какво миш. Ай, той Корка не е мъртъв? Аз ще спечеля без да убивам никой. Какво се случва? Готио, защо е гигант? А, вау! Фро, Еласмен. Спайдърмен. Чакай. Ела на реактора. Ела в лявата част. Аре де! Имам бомба вече! Така. Добре, идеално. Мога да плантвам бомби. Не помня какъв беше кулдауна, ама може и да не се наложи да... Да я ползвам. Май ще убиваме. Айде, електрикъл. Я? Фрото е тука. Добре, всичко е точно. Здравей. Ела. Елчо? Елчо, чакай да познава ли долу в ляво? На отве някъде. Там си купил.
Откъде знаеш? Ами видях Елчо последно на Weapons и той тръгна там към О2, аз отидох нагоре към Електрика. Ангеле, аз гледах на камери, не си ходил нагоре. Ама не, не от там, аз минах от Communications, направи си там таска и после заобиколих зад Communications и нагоре и си видяхме с Менко. Беше тъмън, спряха лайта и така. Еми да, аз дойдех отвънка, не отвътре. А Васи, а ти от кога гледаш камери? Ами... Когато ние влезахме. Чакай сега. Малко преди да изгасне тока бях на камери. Защото аз оправих левия реактор. И направо се кътсах на камери. Тока, да бе, да бе. Тока и той излезе от security тогава. Да, той излезе от security. Еми... Чакай, къде беше... Запоя в лаборатория. Не бях в лаборатория. Бях с Васи. Той е горе на камери с мене и кой беше? Още някой и... Фрото май беше. Аз бях по едно време с Васи. Да, значи Фрото... Значи Фрото с мене... Не, се върнал от лаборатория. Добре, беше в лаборатория. Го видях. Фрото, значи началото на рунда... Аз не... шугавих се нещо и долу под админ имах такова да въртя тия кранчетата. Пуста се реактора, аз и Фрото отидохме на левия реактор, той седеше малко по-долу. И след като се оправи реактора, аз стоих на камери и той тръгна някъде надясно, не знам, някъде надолу надясно. Готио, ти къде си? Само Готио остава, да. А, не, чакай, какво? Къде си? Аз съм на левия реактор бях преди малко. Гледах да няма убит човек там. Значи та репортва ми ти ли? Не, защо? Аз го видях, на камери го видях, че се качва нагоре. А откъде си дошъл на левия реактор? От дясно, в смисъл, от лаборатория. What? Кога си ходил в лаборатория? Защото в лаборатория бях аз бях. Не, пред вратата на лаборатория. Аз искам да знам друг... Ама чакай. А Запо, защо толкова време справиш на лудо този реактор, ако мога да знам? Това правих, аз да проверях дали си импостър, бе. О, виж какъв съм бабен, бе! Какъв импостър съм, аз бях импостър в частното... Значи не е готил по тази лайка. Що не те убил? Дали не е готил? Не съм аз обещал. Вика, че бил лаборатория, па го нямаш там, не знам. По-кога си бил в лаборатория? След това с реактора дет не го цъкна, а? Аз статистик. Аз го цъкнах след ти. Аха, така ще кажеш. Готил газ бил в лаборатория, след реактора ли? Ми, аз бях пред лабораторията, малко се повъртях. Пред камери, някой нима ли видя? Такъв гигант. Аз те видях като отида към левия реактор. Преди това... Скипвах камерите, ама... Няма, аз съм много голям, някак да не съм ме видял. Добре, аз нямам никаква идея кой е. Яс. Ангел ми се губи цяла игра! Ангел е 100% клир. Кой го казва? Аз съм за такъв прозекутор. За предната игра мога да го клирна, ама за тая не съм. Нали изгоних фокуса с моята магия, бе? Дали? Да! Нали казах, че го накажи, го наказах и изгоних го от играта. Кой ме волт на мене да му шибам с шамари? Дупето. Не го казах аз. Айде, Фро, трябва да го спечелим. И готио кафе голям. Ела. Искам да плантна бомба. Така, здравейте приятели, не ме убивайте, моля ви се. Елате на камери. Айде лате да направя дабл кил и да ви убия. Е, ама значи всички бягат от мен. Аз наистина ще взема да... Ангел отива да репортне. 5, 4, 3, 2, 1. Добре, умря. Айде, Менко! Давай! Фро, уби някой! 15 секунди... Оф... Аз ще отида явно. А, добре.
Здравей, Ангеле. Хайде бе! Мачкай! Мъжът, аз имам въпрос. Корък, ти как губи? Ветеран съм. Тама отива към отве да видя да репорт на кила. Вай, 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 вай. Аз те убих, защото си помислих, че си импостър и сикам да изкарам първи импостър. Не, ветеран съм. Просто браво бе, Фробе! Браво бе! А, Корка в играта ли е човек? Мхм. Корка, защо приличаш на... Здравейте, как сте? Не, аз искам. Не, дори не искам много. Не можеш това игра, така не можеш. Ох, като ми е мокра. Ела, ела, ще оправи, бе. Леле, какви неща се чуват. Аз съм Crewmate и ще мога... Добре. Да не правя нищо, ветеран съм реално. Ако някой се опита да ме убие в мид... Ще умре. А този алърт какво прави? Не знам. Нека го натисна. Нямам представа, но имам 4. Предупреждава ги, ама какво ги предупреждава? Ох, мен, че не ме убивай, моля ти се. Съм ветеран от войната. Последният оцелял. Поля? Може би ако съм го активирал и се опитат да ме убият. А, телепортнаха ме. Кой се смя така? Така, слушай си. Чакай, чакай, чакай. Току-що. Току-що. Или някой. Не, чакай, мене ме страх да кажа какво стана. Да, знам. Чакай, кой си ти? Ти беше ли някъде наоколо? Само да кажа, аз не знам какво стана. Фокс. Значи, Фокса... Ей, ма бе, върно. Значи, ако умрелия не е знаел какво стана, значи той е бил импостъра, защото мисля, че тук и що се самоубив мен. Аз... Чака, точно че видях на камерата как умира. Да, но мисля, че... Но, или... или... Обаче изглеждаш се едно ти го убиваш него. А да, защото някой ме телепортна до него. Аз бях до и кой може да потвърди? Кой беше до с мене? И беше на бойлера, нали? Да, не... да, бях на бойлера и ме телепортираха на електрикъл. И момента в който ме телепортираха, или той се опита да ме убие, или невидимия импостър го уби. И аз, смисъл... Аз сега не мога да те съсвам, защото той се обади от мъртвите и издаде малко нещо, не знам. Ами да, защото мисля, че той... Мисля, че той... Ми каза, че и той не знам какво се случва. Аз мисля, че той се самоуби. Мисля, че той се самоуби в мен. Сега не мога директно да съсна Васето. Ма то няма за какво да ме съсваш! Аз съм червената шапчица! Малка! А Фокса е бил... Кумчувал, чуя и скоро те изяде, ама... Бургер е казвай, на тебе верам. Не, по-скоро, по-скоро... Видях как Фокса умира на камера и Васето беше до мен. Да, аз не отричам, че... В смисъл, аз да не съм момент да го убия там, брат. Аз знам, че съм на камери и ти казвам, че мисля, че той се самоубив мен. Защото аз тръгнах да си ходя и той падна от нищото. В смисъл, аз дори не го видях. Млъкни малко бе, разбрахме, 5 пъти го разказа. И как ми се кара. Най-вероятно, брат, Фокса е бил, какво беше, шерифа. Сигурно. Той го прави това. Или ще убие тебе, или мене. Ами всъщност, да, забравяй, че шерифа. Той е така. Е така стреля. Ако шерифа се опита да убие, добър се самоубива. Да. Така е, Крюмей, ако тоест, убие... Тоест не е импостър. Да. Съпрода убие някой, не е импостър, умира човека, който е шериф. Да, също така. Ако те двамата в момента са импостър, те в момента лъжи. И двамата. Еми Шадала и... Това, Еляса. Бургер... Чакай, той първо ме съсваше, какво? Не, Еляса беше долу. Аз не се бях на камера, някой даже ме видя. Аз говоря Чанова и Еляса. Да, беше на камери. Да, на камери беше. На това, на бойлера. Стои, че ако убийството е на електрикъл, няма как да е... Къде казва, че? Да, на електрикъл горе. Как на електрикъл, бе?
Горе на електрикал е, на електрикал е. Там е телепортна. А с кой ме, телепортира между друго, защото не разбрахме мен. С мене, аз бях там. Не видях с кой те телепортира, аз вече... Е, добре, като с ме Васил и това е. Като с камерата вече... Ама, вотвайте. Значи е корка, ти е ли? Но? Гото сам се е вотнал, значи е снича. Джестър, снича, няма такива работи. Така, аз не разбрах какво се случи, но мисля, че той се наръга в меча ми. Или невидим импостър го уби. Като видя човек, ще си вадя меча. Здравей, Корка, защо е жена? О, не. Така, някой идва. Елчо. Не мисля, че е той. Здравей, Корк. Разкари се от мен. Това нека го включим. След което аплодваме тук, леле. Двете най-гадни места. Спесимен дори не е толкова гадно. Опа, някой идва. Арде. Така, алъртнах го. Не знам той дали го вижда това нещо. И изобщо дали някой го вижда. И как работи. Оп. Аз съм ветеран от войната. А. Камери. Здравейте. А. Пак ме телепортираха. Не, не ме убивай! Някой ме тормози! Ма някой на камери. А? Окей. Okay. Странно. О, oh, what the fuck? Еми, защото има и неутрални, които убиват. Да. Така. Означава неутрални. Открих само едното тя... Неутрални могат да убиват. Открих само... Имат роля. Ага. Да, извиняй, да. Дай. Открих само едното тяло, отново бях телепортиран и отново бургера ме видя. Къде ме телепортира? И мене ме... До бутона ме някой ме телепортира на мене сега. А кой беше този? Е Васето май беше там. Защото го видях как влиза в това, в админ, нали така? Телепортираха ме с някой просто е сега, преди малко точно. Не. Беше при мен е Корк. Мене... Аз не помня къде бях, но някой ме телепортира на Security. От Security... Влизаше в админ, нали? Влезе в админ по едно време. Да. Тръгнах да гледам точно Vitals и... Точно на Weapons където входа. Да. Тръгнах към Vitals, за да видя дали някой не се е гътнал. Преди това Елчо мисля, че беше на Weapons или Communications някъде. И Корка. И на двете бях. За кое... Ай, сте разменили с Корка, защото... Така, чакай. За което... Чакай, понеже знам, в момента съм на кила, така. Тях мога да ги клиърна. Така, след като ме телепортираха от офис на Electrical, понеже ще си свърших долу тасковете, а пък на Communications този отнема една минута и няма да го чакам, от Electrical се запътих към лаборатория, където беше един труп. Но репортнах само едното тяло и това на Фрото. Другото го нямаше. Добре, чакай само да питам аз, бургера, нали гледа камерите с мене? Гледах. Е, кой е бил там? Не, беше това Елиса. Аз тък му влезнах там. Да, сега си намерих Готика и Еляса бяха на това, бургера беше надолу. Аз само ще кажа на нещо, аз на камерите последно видях Запо и Фрото да влизат двамата в лаборатория на вратата. Само това ще кажа, това го видях там и после видях Шамо. А, да, и той Запо дойде от там между другото, наистина Запо наистина дойде от там. Не е верно. Да, пак Шадова го видях как излиза от електрика. Е, как да не дойна, нали кажа, че съм видял? Или лъжиш ти, бе? Не, тя бяхме двамата долу с тебе. Еми, да, е там. Запа убият човек, гласувам за него. Но, не съм аз. Значи последният човек видян там. После Шадова буквално... Шадова ни излъга, той излезе от електрика и направи права черта в лаборатория, аз го видях. Демек, че съм излъгал, това ли казах? Не си излъгал, точно това казах, че казах истината. Не, чакай, че аз просто не чук и викам, сапа какво ме съсна. Еми, щом казвате, че е бил там, значи и за него. Значи аз искам да убивам.
Спирно. Не, не, готю. Не, не, чакай, чакай. Не, не, той, не, той, готю е джестера. Сам аз, сам аз. Как ще мах джестера, what the fuck? Брат, слушай сега. Вотно за себе си. Елчо, Елчо, Елчо Корка са клир почти на 100%, бургера също и остава Москов или Запула, само че Москов беше в лявата част. Не знам, гласувам за Запула. Еми хубаво. Аз гласувам за Готю. Тя страш за него. Добре, замина единия. Най-вероятно стана само или неутрален, или още един импостър. Или са се избили, сега ще видим. Еми, не са се избили. Само че аз все още не знам как работи този моя меч. Той се иска да му уби. Чакайте. Елчо малко ме притеснява. Къде отиде Готю, бе? God damn. Най-вероятно може и да не е той. Алъртнах го. Той къде избяга, бе? Имам изкадли, бе! Ле-ле! Някъде е станал кил. Аре, Елчо! Върви. Не ме убивай, моля ти се, бъди добър. Сега ще ме убия, нали? Аре де! Добре. Дали някой умря? Доста интересно. Москов беше там. Елчо оправи реактора. Кой остана? Ей! Видях два трупа пред това. Пред електрика имаше два трупа. Отидох към левия реактор да видя дали има някой на там преди да репортна и като се върнах и двата трупа ги нямаше. Чакай, кой е умрял всъщност, то няма трупове. Не, даже, брат, два трупа имаше там, буквално падна, единия падна пред мен, бургера беше единия и трупа му го няма в момента. А, как така, нали го махнахме това? Нали нямаше почистване, what? Ми брат, казвам ти, на бургера трупа беше пред електрикал с на още някой трупа, не съм сигурен кой. Имаше втори труп, може и да се бъркам, обаче убеден съм, че видях два трупа. Аз не помня. Или един със сигурност и после като се върнах от реактора, нямаше труп. Да, слушай, и Готю и Елиаса мисля, че бяха върху него. Аз съм, той се изумява на два трупа, аз се изумявам, че съм жив, ама само ще задам въпроса. Някой от вас да има да ми каже нещо. Да, малко по-бързо, защото нямаме и безкрайно време. Не знам, защо ми щупи врата, е. Какво? Как така? Е, така, брат. Аз бях жив, станах умрял. А обаче пак станах жив. Какво? Аз се върнах от мъртвите. Някой може да го е съживил. Да. Бургера е възможно да го е съживил между другото, защото, нали ви казах, видях два трупа и на бургера беше единия труп. И явно бургера е съживил Готю. Да. Напълно е възможно това да се е случило, но може и Готю в момента да ви прави 20 екиплей. Не съм съгрен, вярвам на Готю. Значи... Да, според мен е само един е останал убийца, защото щяхме да сме повече мъртви. Аз казвам, че Москов ме убил, what the fuck? Добре, вярвам ти. Не, наистина имаше една трупа и един от труповете беше на бургера, явно бургера е съживен. Аз умрях, Москов ме уби, после бургера веднага умря до мене и аз не разбрах какво стана. И после се съживих, тръгнах да бягам към копче. И ти добре, ти, май тогава ме видя и добре, че справи реактора. Ами Елчо прави левия реактор, нали? Да. Да, еми да, значи... Разминах се с Готю и Корскрил. Ако не е Москов, последният такъв е Корк като вариант. А защо не ти? Защото реално от тебе никой не се случва. Защото Елчо мога да потвърди. Не мисля, че е той. Елчо знае къде се засичахме. Добре, значи сте ти и Елчо. Ако сме аз и Елчо, сега ако кикне Москов ще спечелим. Така че мост да, и чил. Да, еми, така че не се тревожи. Ето, няма че съм гласувал за мене, защото съм бил джестър, вижте. Брат, ти така правиш.
Аз тогава го изусвах за себе си, това не е смешно. Корка е. Значи само да кажа, Васе знае, Васе, знаеш ли как умрях? Как? Знаеш ли защо умрях? Самоубийство. Значи, Елиазър беше там, и изведнъж гледам как Елиазър се превръща в тебе. И сикам, чакай, морфлинг ли съм добавил без да искам? Не, телепортър. И ти, ти самоубийц мене, нали? Да, защото си помислих, че се превърна в себе си, след като си направил кил. Не, аз извадих меча! Знаех ти, че ще ме спасиш, ще наръга животно! Ама не, аз бях шериф! Аз бях шериф! Аз съм крюмейт и моята роля ще бъде да съм инвестигейтър. Мога да им виждам стъпчиците! Охо! Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, това колко е добро! Фокс, кой ще убиеш, а? Кой ще убиеш, Фокс? Никой няма да спре тока. Мале, къде са ми тасковете? Кто? Наштрапах го бързо със селчо. Не! Не! Не. Разкари се от мене. Той иска да ме убие. Сигурен съм. Ох, Фокс! Не, дей! Ще дойш ли? Този стана невидим, нали? Изчезнаха му стъпките. Тук е, тук е. Притеснява ме. Много ме притеснява. Vitals, всички са живи. Така, всичко ми е свалено. И нещо стана, някой спря комуникации. А, не. Какво светна? What? Да не би да има тяло? Готио? О, вау! Обещавам, че не бях аз. Вау! Защо не... Готио, защо фейкваше скан? Не фейкнах скан, той тък му завърши. А, дали? Окей, добре. Да, и вие дойдохте, тък му виках, охо, останахме повече приятели. Готио, ти откъде дойде? Откъде съм дошъл? Да. Чакай, ти къде си бе? Ти беше... Къде е тялото? Не, не, няма да кажа. Готио, ти дойде с нас. Чакай, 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 не, не, тък му ще да кажа, къде си ме видял, че да дойда някъде? Нещо много зекваш. Кой дойде, Фокс? Кой беше в офис с нас? Не, не, тих. Крадеца. Къде съм дошъл аз? Къде съм дошъл аз? Объркал съм те. Крадеца е с мен. Да, просто не загледах човека и... Фокса, крадеца ги видях в лаборатория, защото бях на камери. Добре. Добре, значи чакай сега. Къде е Кила? Млъкни, аз репортнах, аз задам въпросите. Някъде в офис трябва да е. Слушам къде сега. Къде е буриера, Стимо, значи, и Елчо? Динката е в камери в момента. Вляво, реално, цялата лява сграда. Аз добре, съм Елчо, от ясно на офис в... Е, добре. Аз съм също от ляво, сега так му изгледнах от О2 и отивам към security. Потвърдай, че е няко. Дали, Стимо и Менчето потвърждават за това, че Елчо е там, така ли? Ами аз Белчо го видях, Менчето после го видях на Electrical. Не знам дали... И Бори, ти си в дясната част на офис, така ли? Откъде идваш? От Specimen. Specimen? Къде? От горната част, в смисъл от лаборатория? Не бе, от... Отдолу? А от Specimen отдолу и... Сега съм на картата, бе, брат. И преди това какво си правил? Някой лъже много важно! Според мен между цел, че истинуй. Бургера кава, че е било в комуникация. Само аз скипнах между тук, само аз пуснах вод. Буквално можех да убия някой тук що. Що не уби, бе? Трябваше между тук, трябваше. Ай, сега ще убиш. Така. Значи следите им не остават за толкова дълго. Добре. А то всъщност на мене ми е светнал аплоуда. И това е било някакво случайно. What? Окей, не знаех. Да, следите изчезват след определено време. Помислих, че повече ще седят. Готов съм. Доста готина случайност. Синуа и разкари се от мен. Защо в сторич? Тук никак не ми харесва, няма да влизам.
Отивам към лаборатория. Така. А сино ще се посъкаш към врата ми, е? Много е бял, исках да го зачервява нещо. Бързо се обърнах. Стинай, къде беше? Бях долу на... Чакай, че Communications бях, видях Васето и бургера. Къде сте къде сега? Бургера, да, бургера. Над Communications. Над Communications? Да. Чакай, откъде си минал? Аз минах от Security, отидах надолу, разминах с Фокса и... Какво Security, бе? От Security, да. Къде си минал? Долу през до Boiler Room-а и отидах нагоре към комуникации сега. Към комуникации, смисъл? Кога това? Къде си в момента? Буквално съм сега, аз и Бугър сме заедно, май. Бугър май беше до мене. Аз съм отлево. Ама къде, къде? Къде? Над комуникации точно, дето е до оградата. И откъде си минал? И кардец, ти видя ли ме? Не. Саши, не си минал оттам. не те видях. Откъде си минал? От секюрити надолу, бе. Ти бе, нали се разминахме по коридора, бе? Да, окей, след това откъде си минал? Той надолу, от Boiler Room-а и сега съм над комуникации. Демек си минал от лявата страна на комуникации, за да се качиш нагоре към електрика пак. Ама след ти кейс тогава? Аз в момента съм... Ох... В момента съм на лаборатория, само че аз направих upload в комуникации и долу правих лабиринчето и то доста бавничко го направих, защото си лафех. Обаче крадеца не съм го виждал. Йочо, къде си? Чакай, ти си в лаборатория, аз съм в security там. Ние сме в отделния крила. Еми, тялото е точно пред weapons. Някак си... Мамка му. Пред weapons? Да. Аз не съм стъпвал там. Добре, готи, това, което аз видях, отидах на Communication да си аплоудна и след това се качих нагоре към електрика от лявата страна на Communication. Да, значи аз съм с бургера. С бургера и чакай, Shadow-а така, аз ме се бъркам. Се разминахме точно там, в този район. Къде бе? Аз все още държа на моите думи, че са Стинуе и Елчо. Но... Значи аз имам също едно на ум за Стинуей, защото той ме изчака в комуникации, след което си остана между комуникации weapons. Обаче аз и крадеца не съм го виждал, тъй като аз бях до Boiler Room-а и пак казвам, буквално след това за нула време стигнах до лаборатория, защото не съм спирал. Не знам кога е минал, може наистина, но Стинуей ме чакаше в комуникации и след това седеше между комуникации и weapons, така че може би просто е чакал някой за това. Чакал communications вътре. Готио, какви таз, кое си правил? Чакай секунда. В офиса слайпвах последно картата и след това ти като... Чакай, нема ли гледате на камери? Менчето като го оставих на това. Ще имаме какви таз, кое си правил от началото сега, бързо. От началото да сега не знам в лаборатория. Това дето цъкаш, онва дето гледаш през шита, скана. Готвам Стинуе. Добре, аз убивам Стинуе. Убивам Стинуе. Вау. Окей. Добре. Много рязко. 7 човека, добра идея, но пак ам. Стинуе и Елчо сами с. Брат. Да, добре. О, не, Стинуе, не върви след мен, брат. Има шанс Дейв Фокса, но той не си затваря остатък, което автоматично значи, че най-вероятно не е той. Поне така си мисля да е. Надявам се инстинктът ми... Мале, минус 34. Така... Моля те, Фокс. Къде е тази планета? Ето я. Сега, дали имаш сканиране? Я? Добре! Фокс е клиър! Това мое шесто чувство за сега ми помага. Изчакаме. Крадеца. Той се направи. О, не, няма да ходя на там. Могат да направят дабл кил, ако са те. Знаете ли какво ще направя? Ето така. Стинуей, бургера и крадеца останаха там.
Така, след... Добре, Фокс, имам много... След важна информация. Имам много добри новини за тебе, Фокс. След важна, информация, взета Фокс, от нещо в оборудване. Да, бургере. Какво искаш да ми кажеш, че Стино и Елчо са импостъри ли? Да, да, знам. Това искам да ти кажа. Клирнах Васето, което ми беше единствената друга възможност. А бургере и крадеца, ако бяха двамата импостъри, ще тяха да си помагат поне малко, а бургере се праши, че не го познава. На мен е лекил, затова единствената възможна двойка импостъри сте Елчо и Стинвей. Аз вотвам Стинвей. Стинвей! Да захапе ножа. Какво да кажа? Влизате реално. Няма какво да кажеш. Знам, че си Стинвей. Хванахме те с ножа в ръката. Не знам. Даже не го хванах с ножа в ръката, просто сложам гащите, наркоман. Просто ми влизате без никакво да ме таковате да се аргументирам. В смисъл. Няма да се аргументирам, казвам, че си импостър. Не е казал цяла игра, не сте го питали абсолютно нищо сега. Просто ми трябва. Значи, виж, единственото нещо, което малко ме е такова, беше, че и Васето беше при Weapons. И имаше шанс Васето да е импостър с бургера или с крадеца, но тук що сканирахме с него, което клирва всяка една друга възможност за двойка импостъри, освен вас двамата. Ма човек, аз като не мога да видя да сканирва някой, не мога да кажа на 100% че се е сканирал. Аз се сканирах с него и чаках до него, за да започне моя скан. Да, не ще сканираш. Ама, не, вярно. Ние не го, когато на нас не го изписва, който има скан го изписва. Когато и двамата имаме скан, за да се сканираш и ти, трябва да изчакаш до него. Окей. И не ти да се сканираш. Било не път, значи се може да скачите с мене. Да, ама ти избягай. Така, Елчо го пусна отвън. Той е импостър. Затова го пусна отвън. Крадеца не го знам, може и да е той. О, не. Някой пусна реактор доста безмислено. Нека направим това. Добре, малко бавничко, но... Оп. Елчо умря! Дали бях импостър, бе? Значи е просто! Значи е крадеца! Крадеца или бургера? Не, чакай, има неутрални роли, мамка му! Тихо е, слушайте ма, аз съм... Добре, аз бях с Ничи, знам, че със Стинуе и... Елчо, ама са... Лъжа, долна лъжа! Има някой вампир, човек! Пич, щупи ми мозъка! Добре, какви неутрални роли яднахме, аз забравих! Аз не знам. Значи, въпросът е... Добре, готвя, ти си видял нещо за да репортнеш? Да репортна? Нали? Ми да. Аз му откачих главата, какво искаш да кажеш? Ти си шерифа! Значи някой е... Нали, чай, добавихме това къде за раз... А не, върху лак! Някой е върху лак! Кво прави върху лака? Ами, килва! Всъкото импостър е нещо такова. Чай, нека видим. Готио! Не, има шериф. Вярвам, че Готио е шериф, иначе нямаше да репортне тялото. И нямаше да убие Елчо. Ви казах ти, че той, аз просто го следих през цялото време. Добре, чакай! Началото на играта му се залепил за газа и помпа кил. Крадеца или бургера. Аз съм Снич. Значи крадеца. Чакай. Няма как да съм, защото... Да, вълтвам крадеца. Буквално е 100% крадеца. Бургера е Снич, Готио е шериф, а Васето направи таск, което го клирва. Защото неутралните роли няма таскове. Добре, слушай сега, значи вълтваме него, аз застрелвам Shadow Fox-а после това. Не бе, ще спечелим, не бой се. Ще спечелим. Представаш си бе, знам какво се случва, бро. Ама Фок... Добре, ба. Ти си върху лак, нали? Аз съм най-добрия на тази игра! Аз съм просто най-добрия! Дайте ми ще нападя тази игра, бе, човек. Много бързо умреха. Бич, аз съм най-добрия! Айде! Айде! Братския роли направо! Аз съм потресен! Стинуе е бил Undertaker-а! И така, спечелихме абсолютно всичко, а за следващият епизод съм ви приготвил още повече игри, в които съм импостър, така че очаквайте ги с нетърпение. А до тогава вие не забравяйте да се абонирате и да счупите лайк бутона на това видео, ако ви е харесало. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до скоро!